Здравейте, приятели! Днес е 1 юни 2025 година, неделя, и важна новина, която се очаква, е началото на преговорите между Руската федерация и може би Украина, незнайно с кого точно, утре, 2 юни, в Истанбул, Турция. Но последните провокации от неделя още не са завършени и не се знае какво ще се очаква в следващите часове до началото на преговорите утре, понеделник, 2 юни 25 година, в 10 часа сутринта в Истанбул. Въпросът е не само за досега установените нападения на 5 военни бази, летища на съветските самолети, може би още, но не сме ги открили и не се знае колко такива товарни фургонни камиони се намират по пътищата близо до базите на Руската федерация, на нейните военни бази, с подготвени нападения на дронове. Въпросът е как е възможно тези камиони да преминат нечия граница някъде, не се знае точно къде, с Украина, с Полша, през Белорусия, през друго място, и откъде тези дронове бяха натоварени. Значи очакваме да проследим маршрута на тези товарни фургонни камиони, откъде са влезли. Второ, ако те не са били натоварени с дронове извън територията на Руската федерация, къде и откъде бяха доставени и натоварени дроновете? Коя е марката на тези дронове, какво е качеството им? Как беше завербуван и каква беше задачата на тези шофьори, които караха тези камиони? И защо всичките самолети Туполев и Сухой стояха под открито небе, без отгоре да имат мрежа, която да ги закрива, за да могат дроновете да се заплетат в нея и да не достигнат военните самолети и въобще техниката на Русийската федерация. Така че това очакваме и не знаем какво нататъчно събитие ще се случи още. Възможно ли е да са само 2 за 5 летища в 5 различни населени места, авиобази, са необходими поне 5 такива камиона. А само 5 ли са? И има още някои, които са някъде застопорени и не са още използвани. Разбрахме, че 2 вече са. Един шофьор е задържан, 2 други такива фургонни камиони КАМАЗ са някъде запрени, без от тях още да са излетели дроновете, така че развитието на събитията е просто с часове. А сега е след обядно време, още не е изтекло денонощието на 1 юни. Така че до следващата новина. Това е обзор на новините и моето име е Веси Живкова. До нови срещи!